Здравейте отново с Будилник. Вече сме в сезона на настинките и гриповете. Един от начините да бъдем здрави, щастливи и работоспособни е да повишим имунитета си. Какви храни трябва да ядем и наистина ли супите имат магическо действие? Ще разберем сега. При мен на гости е академикът Богдан Петрунов от Центъра по заразни паразитни болести. Здравейте! Добър ден! Първият ми въпрос е кога ще бъде тази година пикът на грипните епидемии? Точно е трудно да се каже, но обикновено грипните епидемии започват към края на годината, декември месец, януари месец. Зависи от много фактори, разбира се, от метеорологични фактори, от интензивността на движението в страната и международното. Но общо взето се очаква, пак повтарям, декември месец вече наистина започват така първите случаи. Кои са опасните щамове тази година? Тази година щамовете са аналогични на миналогодишните. Няма някаква промена в щамовете на вируса на грипа. Това са щамове от групата на тип А. Първият така добре известният в България свински грип, както казваме, H1N1. Също и тези също съществуващите миналата година, носещи имената на двата австралийски града Пърт и Бризбън, те са H3N2, но това са тип А пак грипни вируси. Но важно е да се знае, че Световната здравна организация отдавна, отрано по-точно, разкри тази повторяемост на вирусите и ваксините, които са изготвени сега тази година, те са изцяло на тези вируси почиват, тъй че хората трябва да имат предвид, че ваксината наистина е актуална, тя отговаря на това, на което в момента циркулира и ще циркулира в въздуха. Но като че българите не предпочитат толкова много ваксината? Да, аз ви разбирам и даже в нашия предварителен разговор вие споменахте това нещо. Трябва да кажа, че тук съществува едно така неяснота по въпроса. Много пъти се чува приказката, аз се имунизирах, след това боледувах още едва ли не по-тежко. Да. Това е така, случва се, разбира се, защото по време на циркулацията на грипния вирус, по време на грипната епидемия, в атмосферата циркулира още много други респираторни, дихателни вируси, които причиняват абсолютно аналогична клинична картина. Висока температура, разтрисане, болки в мускулите, зачервяване на очите, отпадналост, т.е. всичко това, което е характерно за грипната инфекция, се причинява и от тези респираторни вируси. Тогава какъв е смисъл да се вакцинираме? Смисълът е, че вие се имунизирате конкретно против грипната инфекция, която вече е нещо много по-сериозно от другите респираторни вируси. Тя по същия начин протича? Тя протича по същия начин, но усложненията след нея вече са много сериозни. И тези, както знаете всички, възпаления на гърлото, ангини, бронхити, трахеити, бронхопневмонии, те вече се дължат на бактериални инфекции, които са в резултат на потискането на имунитета, разрушаването дори на имунитета под действието на грипната инфекция. А именно ваксината ще ни помогне да се справим и да не позволим тази бактериална инфекция в организма. Много по-леко да прекараме на една налична бактериална инфекция. И точно тук е мястото да се каже за огромното значение на различните средства и начини за стимулиране на имунната система, за преодоляване на този отрицателен ефект на грипния вирус. Трябва да кажа, че ние в България разполагаме с отлични средства в тази смисъл. Препарати, които стимулират имунната система. Това са широка група имуностимулатори, които се използват в България. Хомеопатични също биха могли да се използват. Няма нищо лошо в това. Но лекарствените средства, които имаме, наистина са с доказана ефективност в България. Сега ли е момента да се взимат тези медикаменти? Да, точно сега е необходимо. От началото на ноември най-добрата схема за приемане на имуностимулатори. Това е от началото на ноември, декември, януари, февруари, да се взимат 20 дни в месеца по една таблетка сутрин главно, 10 дни почивка. Това е нормалната схема. До кога трябва да продължи тази До края на февруари месец. Тоест, чистите 4 зимни месеца да бъдат покрити с един имуностимулатор. Това е много важно. В България има много такива имуностимулатори. Всеки може да си избере това, което предполага. Има много добри хранителни добавки също, които също имат хубаво имуностимулиращо действие. От една страна може да се ползват такива имуностимуланти и допълнително хранителни добавки. Това нищо не пречи по време на сезона. А природните имуностимулатори? Като че ли, смятате ли, че напоследък българин повече разчита именно на тези неща? Да, може би има такава тенденция, но трябва да кажа, че трябва да бъдем тук много внимателни. Малко прекалено се преекспонира действието на природните имуностимулатори. Разбира се, че те огромно значение имат, но много пъти вие трябва да изконсумирате, казвам фигуративно, 100 кг от някакъв тип плод или зеленчук. А това нещо също може да го намерите концентрирано в една таблетка, която може да вземете един път на ден.
т.е. активните съставки, тези, които наистина стимулират имунната система. Защото много пъти се говори така по-натурално ми се струва с храна, с това да вземем повече зеленчуци. Вие ми казахте плодове. Разбира се. Това е друга линия, ако мога да кажа. Начинът на храненето е от изключително значение, няма никакво съмнение. Човек, всъщност, най-тесният му контакт с околната среда, това е дишането, водата и храната. Разбира се, начинът на хранене определя до голяма степен състоянието на имунната система. И тук трябва да спомена, че имунокомпетентните клетки, т.е. тези клетки в организма, които определят имунната система, те са, не знам как да се изразят, те са много консумативни. Т.е. те изискват много качествен материал, за да функционират пълноценно. Т.е. значи качествени продукти трябва да се храни човек. Зеленчуците, които не сме сигурни, че вече на пазарите са толкова качествени. Да, тук сте прави и това е вярно, че голяма част от продуктите, които ние консумирали, плодове и зеленчуци, особено, и месо, мляко, яйца, те са в резултат на интенсифициране на производството, което се постига с различни стимулатори в животинския производство, на различни торове, също пак стимулатори в растителното производство. Това е безспорно. Това е факта. Да. Аз ви предлагам сега да отидем на едно място в една супатерия, защото казват, че супата най-бързо помага, когато сме болни, когато сме настинали. Да. Има нещо верно. И веднага трябва да приемем супа. Да. Отиваме в тази супатерия, където е Вяра Петрова. С нея ще си говорим повече за това, каква трябва да е супата и как се приготвя. Здравей, Вяра! Добро утро и на теб и на нашите зрители. Наистина лекът срещу всяка настинка или грип може да се намира в нашата кухня. И доказателство за това ще ни предостави сега главният готвач Бисер Василев, който вече 19 години приготвя супи по стара българска рецепта. Сега нашата пилешка супа вече започна да се готви. Кажи ми, какво трябва да имаме, за да си приготвим този лек срещу настинка? Значи основното, което трябва да имаме за приготвянето на една пилешка супа, това са целина, моркови, кромит лук и картофи. Също така, след направата на супата се прибавя фиде, което е само за сгъстяване на супата. Днес ще приготвим една пилешка бистра супа. Като държа да упомена, че бульоните е хубаво да се приготвят. Всеки да си ги приготвя. Не разчитайте на това да си купувате готови бульони. Именно защо? Това не е полезно и има много... Просто никой не ги препоръчва тези готови бульони. Твоят как си го приготвил този? При нас си ги варим бульоните. Значи бульона се приготвя изключително само от кокали, които се варят около 3-4 часа. Вътре прибавяме целина, моркови, доста зеленчуци и след варенето от около 3-4 часа, значи мога да ви кажа, че около 30 кг кокали за около 10 кг концентриран хубав пилешки бульон. Добре, целина чух, тя е много полезен, много подходяща за зимата сега, за борба с заболяванията. Не се ли губят всички тези ценни качества на зеленчуците, когато се вари толкова дълго време? При варенето всички витамини се запазват. Но когато се пържи, това не е полезно за човек. Значи, а ние какво направихме тук? Ние сега не запържихме лука и морковите. Малко зеленчуците, просто леко се сотират, нищо друго. Да разбъркаме. Значи сотира се зеленчуците, след което се прибавя вода. И сега, след като заври, ще прибавим готовия концентриран пилешки бульон. Тук виждам и целина, че си приготвил. Тя кога се слага? Целината сега вече ще я сложим в нашата супа. Ето. Самия бульон и пилето кога се слагат? Пилето се слага след като се сварят зеленчуците. Понеже ние готвим само с филе и филето около 10 минути варене е достатъчно за него да се свари. Докато при зеленчука варенето трябва около 30 минути. Ние ще ви наблюдаваме какво правите точно. Вяра, само давам думата за мен на господин Петров да обясни какъв е смисъл от това наистина да консумираме супа в такива моменти. Аз мисля, че това е много разумно. Първо, супата е полезна със своето физикално състояние, т.е. тя е топла, тя има по-висока температура, даже гореща може да бъде, което е много полезно, тъй като приемайки я, ние разширяваме кръвоносните съдове в устната кухина, а също и в носната кухина, същевременно, което е много благоприятно,
тъй като с разширяването на кръвоносните съдове в тези зони наклуват много повече кръвни елементи, кръвни клетки, особено така наречените бели клетки, левкоцитите, които имат много сериозна защитна функция в човешкия организъм. Така че ние причиняваме един наплив на тези полезни, казвам така в кавички, клетки за организма, което е много добре в случай на една епидемия, тъй като инфекцията основна е в носоглътката и в носа. Освен пилешката супа, коя друга супа би била подходяща в такъв момент? Всички растителни супи биха били подходящи, поради факта, че екстрактите, които се получават от тях, т.е. от пилешката супа, това е един бульон, който има много висока степен на екстракция на различни биологично активни вещества от месото, също и с зеленчуците. Примерно супа от грах. Супа от грах, супа от моркови, спанак. Супа от селина, спанак. Абсолютно всякаква растителна супа би била добра в случай на една грипна епидемия. Да. Това е безспорно. Вяро, докъде стигнахте вие с приготвянето на пилешката супа? Ами, изчакваме сега да завари, за да можем да сложим месото, но през това време вече е почти готова нашата зеленчукова супа с чили кон карне. Защо е полезно? Нека да обърнем внимание и на нещо друго. Има много люто в тази супа. Не много. Значи лютото е нормално, поносимо и в момента за това студено време помага за борба с грипа. Значи супата съдържа чушки, домати, има кайма в нея, червен фасул и царевица. Супата е изключително полезна за зимата. И още една такава полезна супа успяхме да приготвим от сутринта. До сега това е каква? Супа от горски гъби. В нея има 8 вида гъби, булка, манатарка. Всичките гъби вътре се приготвят, се нарязват предварително, след което се варят. Повярвайте, това е много хубава супа. След варенето на 8 вида гъби се получава страхотен бульон. Нещо за финал препоръчай какво да правят хората зимата, когато не нямат такова време да си приготвят 3-4 часа за варене на една супа. Значи, това, което мога да препоръчам масово за народа, е да се хранят здравословно и да наблягат на супите. Супата е най-полезното, което може да бъде консумирано от човека. Благодаря това е от нас, включване. Благодаря за това включване. Сега аз искам да ви покажа един видеоматериал, защото понякога лекарствата се намират точно до нас и ние не им обръщаме внимание. Едно такова природно лекарство, което има изобилие през есента, са кестените. Ако все още не сте си събрали поне една турбичка от тях, ще трябва да побързате, защото лъскавите кафяви топчеца ще паднат от кестеновите дървета още седмица, най-много 2. Защо са полезни и как може да се възползваме от тях, разказва Вяра Петрова. През есента ни наляга безпричинна тъга. Студът атакува организма и имунната система отслабва. Ето тук помагат кестените. Те са един от безценните дарове на този сезон. Затова народните лечители препоръчват смело да се възползваме от тях, докато ги има. Имаме 2 вида кестени – сладък и конски кестен. На нас е известен като храна сладкия кестен, с неговите фантастични качества. Първо, почти за всичко, като лекарство за гърлени, инфекциозни, стомашно-чревни заболявания и така. Особено го ползват и за разни потентни подобрения. Обаче, като лечебен, ние в практиката ползваме конския кестен. По паркове и градинки се среща именно конският кестен, чието плодове са отровни, но пък стават за приготвяне на различни отвари. Биокарят Ено Миланов препоръчва универсална рецепта за зимата с плодове на див кестен. Основната рецепта е чайна лъжичка в половин килограм, отварка 5 минути и изпива се на 3 пъти. Това е за всички приложения на кестена. А при ревматични, при други инфекции, при бъбрични и така се ползва кората на кестена. Варени или печени, кестените запазват ценните си минерали, които предотвратяват умората. Калий, фосфор, магнезий, калций, натрий и желязо. Сладките кестени имат съдържание на витамин С почти колкото в лимона. Въпреки че са калорични, те са бедни на мазнини, затова са подходящи и при диетично хранене. Още Петър Димков на времето е казвал, които са болни от артрит и ревматизъм, да си ходят с по няколко кестена в джоба. Освен в джоба, народните лечители препоръчват да поставим 5-6 кестена и под възглавницата си, като естествено успокоително средство. Последователите на Петър Димков пък наричат кафявите плодове акумулатори на слънцето. Академик Петрунов, показахме няколко различни начина за здравословно хранене. Кажете колко е важно наистина пълноценното хранене в този период особено?
Да, дебело трябва да подчертая, че наистина през този период, есенно-зимния период, когато сме изложени на толкова много инфекции, включително на грипната, разбира се, на първо място, пълноценното хранене е много важно. Пълноценно хранене значи да се по организма да приема достатъчно количество от всички необходими елементи: мазнини, въглехидрати, белтъци, минерали, витамини. Тоест, тези, които са така в момента посложени на разделно хранене или които са на много строг вегетариански режим, трябва да преосмислят за известно време своето поведение и начин на живот, защото просто става едностранчиво храненето, което не е добре. Аз споменах, че имунната система, за да може да функционира пълноценно, тя се нуждае от много висококалорийни, висококачествено поемане на храни. Така че това е моя така най-общ съвет. Висока консумация на плодове и зеленчуци, също на месо, съответно, което е необходимо заради на незаменимите аминокиселини, които то съдържа. Така че в този период човек трябва да отстъпи на другите си така интереси, а да се насочи към здравето си. Към здравето. Благодаря ви за този коментар, академик Богдан Петрунов, за здравословното и пълноценно хранене. Така се разделяме до утре сутрин, точно в 7 без 15. Жана вече е тук и започва нейната рубрика "Сладки приказки" веднага след рекламите. Желая ви хубав и успешен ден.